И какво става, хора, съм Доктор Павел Силвестри и днес правим ревю на Minecraft 0.14.0 алфа. И добре, днес ще направя ревюто. Ето, тук са скиновете. Ето ги тук на Хелоуин, аз съм с зомбито, защото най-ме кефи. Тук има някакви магиосници или каквито са тук. Има странни. Има тук за Коледа, много яко. Има за... Те не ги знам какви са точно, но пак изглеждат яки. И тези тук също. И тук са си Стив и Алекс. И тук може да си направите ваш, но моя още не съм го довършил целия. Ще го довърша другия път и другия път може да не видите с него. Та, добре, нека да започваме с ревюто. Ще си създам нов world, за да може да покажа айтемите и всичките редстоун системи. И... Добре, нека да започнем от тук. Добре, много хубаво място наистина има тук. Ще имам място да ви показвам айтемите и всичките работи. И добре, нека да започваме от блоковете. Добре, тук няма абсолютно нищо ново. Виждате, всичко си е както преди. Тук... Ами за тук какво да кажа, освен че има вече този трапет чест има вече. Iron Doors и всичките други врати има. Само, че ми е много чудно дали вече мога да отварям уха. Добре, явно ще си оставя айтемите в честа, за да не ми пречат. Защото... Знаете, не искам да се отменем. Това ще бъде много удобно за някой там, за някой читър. Защото наистина ще му харесва това. Да си слага 1000 диаманти вътре и после да вика на приятели, вижте хора, аз съм такова. Аз имах преди един такъв чит, където знаех как да си размножавам диамантите. Но това вече е друга история, за която може би те вече го махнаха този чит. Но какво да правим? Добре, виждате тук няма блокове. Има Trapper Chest, Iron Door, Iron Trapdoor. Има и всякакви такива други врати. На мен тази ми е любимата, защото изглежда някакво яко. Да оставим в честа. И нея. И да продължаваме натам. Нека да сложим една броня. Да, ето вече вижте, хора, има редстоун системи и брони. Ще ви покажа следващия път едно много яко нещо. Защото аз мога да правя нещо много яко и ще ви го покажа. И добре, нека да сложим диаманта на броня, освен. Така. И ето, че слагам диамантената броня. Взимам един диамантен меч. И съм готов да кълцам. И хора, вече много якото е, че може да се правят редстоун системите. Има ли някакви нови мобове? Ами... Аз не виждам. Това си е Blaze, Ghast, Magma Cube, Вещица, K-Spider, Zombie, Spider, Slime, Skeleton, Enderman, Creeper, Заек, Прилеп, такава някаква странна овца или крава. И няма нови мобове според мен. Общо взето това са айтемите. Не, чакайте, има и тук някакви полшани има. Може да си инчантваме. Много ми е чудно кое какво е, защото не пише. Пише и там отдолу. Ето Fire Respect. И Fire Respect двойка. Има ли тройка? Няма тройка още. Та нека да си инчантнеме. Крафтинг тейбъл има яко. Нека да си инчантнеме мечът, който ще сложа ето тук. Ето тук ще сложа една наковалня. И вижте са, хора, ето слагаме тук. Вие знаете как се инчантва. Ще го кръстя. Как да го кръстя меча? Ще го кръстя.
Не знам. Ми ще кръста пик. И сега, айде, не си го взимам меча. Ето го пик. Пик убил овцата. Яко. Бум. Хора, сега ще направя една редстоун система. Някаква яка тук ще направя. Не е много яка, просто е така колкото да ви покажа, че работят. Какво да сложа? Ще сложа едно такова. И едни лампи ще сложа, освен. Къде са лампите, бе? Ето тук долу. Ето така. Добре. То са хора, няма ни слънце, ни луна. Айде, работи. И явно това нещо се е бъгнало, значи ще използвам редстон торчове. Я изненадайте, и те май са се бъгнали. Или аз не правя нещо като хората, което е по-вероятно, защото... Чакай да имам една идея. Аз не съм правил нещо като хората. И хора, имаме си редстон система вече. Добре, нека да пробваме нещо друго, като ръчката или слапът. Ето така, Pleasure Plate, ще пробвам. Оп. Не знам какво е това, хора. За това просто си махам. Оп, оп. Оп, оп. Така може да мамите вашите приятели. Но не, ако са умни, просто да го счупат. Добре, хора. Това ще е от това ревю на Майнкрафт. Надявам се новата версия да ви харесва. Поне на мен много ми харесва и това ще е. Чао, чао.